И какво става, хора? Днес ще цъкнем една игра на лига, като ще играя АДЦ, т.е. бот, и да видим как ще се развие ситуацията. То принципно аз не трябваше да играя АДЦ, ама малко джунгъра ми взе позицията, ама карайте. Да видим. О! Не. О, фак. Дали ще умре? Не. Не, убия ме! Дай! Вземи го. Много лошо. Добре. Няма да я ходи. Не го сайти. Давай, няма. Няма да я ходи. Давай, аз съм. Моля ви. Не, братле, вземи го. Аре, сега се оправи с бъфа. 2 кила ми взеха, аре, стига бе, брат. Гледай го. Бахти на халника. Важното е, че го убихме, да, ама карайте. Той некото, моята е некото. Важното е, че го убихме. И загуби фарм. Карайте се. Мами го взе. Добре. Та бях тръгнал да ви казвам, че ми взеха джунглата. Принципно щях да играя джунгла, ама станаха едни неща. И да. Тук това какво ще го правим сега? Лукса, внимай. Да видим. Та Лукс ще ме иска. И, въпреки че имам 2 асистенции. Добре. Ти Лукс ли е? Не, той не е Лукс. И аз мислех, че е Лукс. Майко, че съм тъп. Колко и набих аз на тая? Джин. Оп, че ма стана. Чай. Ец. Да си взема миньона. Така. Ще ми са лекян. Не. Мое. Не! Добре. Добре. Мисля на готова миньона, ама. Колко ми трябват? 9 синглс. Той неко. Не, по-добре да не са про. Просто ще му набия едно кю и всичко ще се оправи. Аз мислях пак всеки миньон бе. Добре. Оп. Те. Тук има движен. Те да ги полква леко некото и ще станат работите. О, аз те леко си ги полквам и аз. Вземам си го. Ле, ние тази се спъхме. И аз ще си ги изпия полшанките. Защото те или иначе аз си купя голяма. Да могат да не ми седят. Те ще бакнат ли? Да. Или? Не бе, тук са. Та неко ако успее нещо да стъне. Опа, айде, приключиха и двамата. Или тя ще ми го вземе, да. Абе, това много бяга, бе. Ама сега са ми вземали киловете, бе, братле. Защо ми взема толкова с киловете? Аз... Какво няма да ги убия, ли? Даре ще да рикошира кюто ми, можеш и... Майко! Този направо му го залепих. Фак. Диана. Не.
Еми, дождане. Вегър, Вегър, Вегър. О, обичам те. Или пък не. Не. Само се изхъбих на празна бариера. Нищо, карайте. Не, тук е майбат. Тук аз малко се... Не, тук той ми помогна. Не, той ми помогна, ама нямаше как. Те и дойдоха и отзада и от всякъде и малко нямаше къде ходим. Нищо де. Карай. Въпреки, че не е нищо, те имат 2 килове. Въпреки, че ние взехме първи асистенциите. Как Диана е 3 кила? Въпреки, че да, щупен чемпион, ама... Мари малко по-сериозно, Киндрата имаше 2 кила в началото на играта, стига не. Ние тук на ботъл се ако не правим някакви неща. Те добре, че са малко по-слаби. Не мога да правим поне някакви неща ни. Добре. Трябваме лут. Трябваме лут и... Те. Трябваме лут и са мъртви. Оп! Не, хитна ма. Не, неко не дей. Усте ги малко да пушнат. Тук дали имат? Не, тук няма туарта. Окей. Така. Трябва просто да събера лут. И да ги изкемпя. Те, да. Добре. Поне се махнах на време. Ето и трябва да убия. Добре, безмислен флаш беше, ама не бих им демидж много. Трябва ми лут просто. Ареде. Така имам лут. Кенан е мой. В небе, стига видихте тая Диана и тая... Това беше тя? Мейл. Дай си ходим по-бързо. Не, тя Дианата е там. Значи газ. Не, чай си го почна с този wave. Фак, не. Добре. Добре. Аха! Не, бягай, беги, бе! Майко! Не може, братле! Как да стане работата, бе? Вреса и то Вейгър, къде отива и той? Нямам мана, нямам нищо, разкарайте се, бе! Ме умраха и аз. Не, братле! Какво? Какво правят моите, бе? Гледай го! Че забих. Те. Какво правят, че те не знаят? Гледай! 7-1. 4-0. Да. Разбира се. Прекрасно. Супер. Направо прекрасно. По-прекрасно няма как да е. Не, има. Айде, умирай. Айде. Аре бе, той джениал да е. Не. Дед? Леле. Аз сега ще изкера тим въздуха.
Той нашия още няма лул дори. Да, той е 30 фарм 10-та минута, бе. Как да стане работата? Како да дойда, бе, братле? Ви сте нафидили всички до небето. Айде ще билда един... Ама... Не, просто се билдва моята ета ми. Една почненка мога да се взема. Не дей да ходиш, бе. Вау! Та дяла тука прави. Нашия абсолютно нищо не е взел. Направо... Трагична работа. Въпреки, че аз тук ще ги бия, моите е малко трудно. А та, вземи да хитне нещо, ако може да. Само ако може да хитне нещо. Ехе. Добре, поне активира капаните. Добре, и аз активирах. А тази сурака ми е на един ланш, на едно кюме. Не знам какво толкова смисъл прави. Добре, Дианата е горе. Мела е горе. Дай. Айде, направо изяби мозъка на та. Не, колко е то? Лелето, той на много е. Не, братле. Дет. Не, така като стане, ти правиш абсолютно всичко за тима ти и като цяло. И накрая, кой тима ти просто не мога да играе. О, фак, Диана. Фак. Ще успее ли да избега? Те тази Диана... Не, фак, няма да успее. Или? Да дайвят. Нищо няма направят. Абсолютно нищо няма направят. Аз ще убия. Ще убия преди даже да си помислила, че мога да надайва. Тя не знае колко демичам. Да внимава малко, защото... Да дойде, да? Фак. То флаш никой не го е виждал. Абсолютно никой. Хилнима, бързо. Тук може да стане много лошо нещо. Бързо, трябва да се хилна. Така. Тази Диана, ако дойде, ще умре. Сигурен съм. Може аз да умра, ама и тя ще умре. Ела. Тъпа. Изключително. Дед? Айде тай дед! Най-добрия, бе! Най-добрия! Кам ви! Майко! Нереална игра. Нереална. Ще кера моите род. О, искам бутуще. Майко! Гавре ги сам! Разбирате ли? Сам ги гавре и са нашите ще са рентнат, защото са мишки. Въпреки, че некото не би трябвало да са рентнат, и че ако некото даде не е, файн сме. Въпреки, че ако тръгнем се върши работата и танки, аз съм достатъчно нафиден, че да ги убия. Сега трябва да щупя кулата, просто да се пази оттам и да не умира. Чупя кулата и ще отида. Обещавам. Ако не забравя. Тоджин. Сега ще помисля, че ма няма. Или ще ма знае. Или не. Ето е. Да, ето, ще помисля, че ма няма. Аз му направи така. Няма да я ходи. Дед.
Добре, неко взема някой кил ти, айде. Давам ти. Въпреки, че тя не ма чува, да, ама. Та Мела дали ще е? О, първа кула! Да, първа кула от нашите. Леле, ни взехме кула ли, бе? Айде да върна малко да им помагам. Не, много лошо. Умри! О, майко! Легендарен! Много добра. Изключителна. Отивам малко да им помагам на нашите, че направо вече ще умрат и после ще искат да се реднат. Да върна малко да ги... Не, никога, моля те. Добре. Нашите поне не са... Охо, аз сланшотвам сет, бе, момче. Оп. Как да стане? Аз ланшотвам всеки. Аз тук тази игра мога да станат големи неща, между другото. Достатъчно съм нафилен, че да правя големи работи. Ма... Кой лефна? Ага, Kindred, ясно. Въпреки, че е winnable игра. Безмислено. Ма, газе? Херот не. Добре, там Мел трябва там да я бият. И Киндрата трябва да се върне, ама аз трябва да го репортна първо. Пак. Добре, не мина бидемич. Уау! Какво стана, бе? Вау. Не мога ма стигне. Та пак. Умник. Харве, умник. Оп, умника на мама. Хайде. Къде са моите, бе? Моите ги няма ги. Няма ги моите, бе. Добре, имаме шанс. Не е чак толкова. В смисъл, имам киловете, нямаме обжективите, но това е друг въпрос. Нямаме абсолютно нищо. Нямаме абсолютно нищо. Нямаме и Kindred. Много лошо. Идвам. Дръж се. Добре. Некото не е лоша. Имаме шанс. Щом Трандамера е... Трябва просто да ги нафидя. Тази игра е winnable. Така, нека да видим. Тук какво се случва. Добре, това е лошо. Което стана яче да видим. Лошо. Нямам лут. Ако имам лут, мога и да ги убия всичките. Ако се служат правилните неща, да. Та, ако дойде... Или като цял сета, да. Да се научи. Че ми свършен бей демидж. Не да се научи, аз да го науча. Тая Мел ще ми... Дед. Леле. Аха.
Тази зехуарда, не, моля те, разкарай се оттам. Моля те, оживей малко време. На колко си? Идвам. Дръж се. Издръж. Издръж. Моля те, издръж. Давай! Няма да е хой. Туп. Добре. Еволта. Трябва да ми вземат киловете. Няма как. Няма как, трябва да вземат, защото и те нямат наистина. Тук им прощавам, че ми вземат някои килове, ама и те трябва да се нафидят. Прощавам им. То след дали ще ме оставя? Ще ме оставя. Аз съм бия повече демидж, колкото им биве. Добре, имаме шанс. Не, неко. А, така, бягай. Добре. Супер сме. Имам много гол, трябва да бакна. Въпреки, че от тук да баква малко, айде. Тей, Infinity. Или... Я просто се бил на колектора и после ще се бил на Infinity. Че лута ми е много полезен в тази ситуация, която се случва в момента. Мога да се каже, че съм най-нафидения. Ако ги биме без киндерет, не знам. Просто не знам направо. Просто трябва да ме изчакат. Трябва да ме изчакат достатъчно. И да ме пазят достатъчно. Фак, тая е мъртва. Тоя. Фак. Абе, братле, как го снима той? Дай. Уаншотвам! Ха! Диана ще убим. Няма страшно за нея. В тази мел ще ми пребе цялата игра. Трябва да се хилна веднага. Не трябва да умирам, ей. Ако умра много лошо. Много лошо, ако умра. И тази мел и тя... То ще се оправи ли, момчето? Не. Лошо. Много лошо. Не, няма се редем никога. Ма някакво направиме. Аз и неко... Добре, Вегара идва. Някой трябва да дойде. Не мога съм насякъде. Ще се опитам, ама... Идвам. Стойте. Дед. Диана, взеха ни кулата. Дианата, ако те ръчне Вейгара, е мъртва. Не бе, неко... Неко не дей бе... Не знам какво пише, ама май пише нещо, че изсилвам киловете. Окей. Ще напиша. Твърде... Трябва да пазя. Просто трябва да пазя и да бакна. Възможно най-скоро. Или да убия тази мел. Един път за винаги. Или тя ще ме убие, или аз ще убия не. Който не би повече демидж. Аз се притеснявам, че тя не би повече. Или пак не. Аз се хилнах, ама тя не. Вау, тя се хилна на фул. Някой е хилна. Кой е хилна? Сурака. Ясно. Ето е най-гадното комбо. Трябва ми некото. А тази сурака трябва да умре. Пак. То луд го пребаха, ма няма още. Ей, тази ще умре един път за винаги. Не! Не! Тъпата сурака! Не! Не бе, братле, защо? Защо толкова пушкат, бе? Трябва да си опазим нашата база първо и тогава да пушкаме. Да се балансираме долу-горе. Има 4 дрейка, има елдара и сега. 5 минути. И той киндерата, братле, ако беше тук киндерата, и той е ранкетка между.
И той... Не, толкова сгавно стана, че някакво да направя. Добре, значи имам място за още един айтъм. Много лошо. Сега то ще умре. Или пак не, няма да умре, окей. Идвам. Идвам, няма какво стане. Ще не вземат кулата, може би. Ще не вземат ли? Не се знае. Да, взеха не. Няма какво направя. Няма да найдат, тук съм жив просто. Или пак може би ще стане, ама... Просто трябва да съм навсякъде. А това е невъзможно. Ето тук може повече да опазя. Ако не ме убият. Не бе, братле! Защо? Моите абсолютно нищо. Гледайте перфектната игра. Не. Не. Няма. GG. Добре. Не. Мисля това да е от видеото. Както видяхте, опитахме се.